Ще се закривайся. Друго на тага, ти що я държеше в робство 2 години, аз не го името на Исус. Ти що и наметна да не може да се радува на живота, ти ще се съборят из Негово името на Исус. Твое име Господи Исуса Христа се повезва. Всека нечиста сила сега да даваш. И излезе от Него и не се раки повеќе во Неговата душа, нито во Неговиот ум, и во Неговото срце.